Готови ли сме? Добре, айде. Така не. Няма. Не ме изплаши. Да. Трябва да се джамвате пак. Да. Толкова звезда била претенция, но такова нещо не съм. Сега носа, ми ще идваш, Аз като стана известна, ще видите ли. Какво ще видим? Хората пред вратата ще ми оставят питки, торти. Ти ще бъдеш джаба. Ти може да излизаш. Ти няма да мога да излизаш от това. Не, верно, аз съм пробвала. Какво? С питките и тортите или? Да. 4-2-2 файла. Ще замълча. Колко трябва да бъде? Така са само файла. Добре. Джамахте ли? Чакай само да го правим файла. Загубихме тайна. Затворете вратата отзад. Парилка ще го Защото чуваме гласове. И тук е 4-5-4. Чуваме го. надолу. Имаме файла. ще си уни Готово.